И така, свещеник обяви гладна стачка пред митрополията в Сливен, където остава денонощно. Отец Иван Янков от храма Света Троица заяви, че причината за мярката, която смята да доведе до край, е касираният от Светия Синод избор за сливенски митрополит, който се проведе на 18 февруари. Още обаче за мотивите за тази гладна стачка на отеца ще ни разкаже Георги Манев сега. Жоро, здравей! Здравейте от Сливен, намираме се и пред Сливенската митрополия и това, което казахте е факт. Главната стачка е факт. Факт е и подписка, между другото, която стартира от вчерашния ден тук в Сливен, като миряните се подписват в подкрепа на отец Иван. И нещо, което тук стана повод наистина за доста коментари, за несъгласие, а именно отмененият епархийски избор за митрополит Сливенски. Здравейте. Нека да започнем с наистина мотивите за това да предприемете, може би, тази крайна и наистина крайна ли е тази мярка, гладна стачка пред митрополията в Сливен. Крачката е крайна, защото няма друга, която може да се направи. Това е единственото възможно. Понеже има някакво отвращение от нас, обикновените хора, към делата на Свети Синод, ние по реда, установен от устава, не можем да направим нищо, защото всичко се наглася. И става не това, което искаме ние, а това, което не искаме ние. И сега дори и да направят нов избор за Сливенски митрополит, съм сигурен, че няма да стане това, което иска Сливенска епархия, това, което иска Свети Синод. Защо тогава да правим този избор? Нека да започнем от начало. Проведоха се тук избори, които трябваше да отправят двама кандидати в Светия Синод. Вие избрахте вашите представители, но изборът бе касиран. Разкажете ни каква е причината за недоволството. Тук имаше представители на цялата Сливенска митрополия преди седмица. Отново включвахме с недоволство на хората. Образно аз го обясних така. Дадаха ни 10 плода да избираме два от тях. 8-то бяха ябълки, 2-то бяха круши. Ние избрахме 2-те круши. Явно не искат да идат круши. И касираха избора, защото избрахме 2-те неподходящи кандидатури. За тях. Не е това, че има жалба, че има доклад. Не е това. Това е. Свързали се някой от вас от Светият Синод? Разговаряха ли с вас? Така, имаш ли разговори да прекратите гладната стачка? Имаше разговори да прекратим главната стачка. Вчера, още преди да направя брифинга, дядо Йоан Варненски митрополит говори с мен. Снощи 40 минути имаме разговор. Също разговаря. Опитва се по всякакъв начин да ме разубеди и по всякакъв начин да ми покаже, че те няма да отстъпят, защото нямат избор. Нали? Ако всеки реши да прави гладна стачка, докъде ще стигне църквата? А пък аз през цялото време му говорих, че църквата е празна от съдържание и тя е превърната на етикет на нравствени ценности, които носи само на бутилката отвън, но е празна отвътре с тях. И ако те не могат да извървят пътя на простено прости, който учат всички мирени, защото нелогично е царя да се поклони на роба, то те не са християни. Ако те не могат да извървят пътя, който извървях Исус Христос на тайната вечера да умие нозете на своите ученици, най-големия измежду хората да умие на нишите краката, то те не могат да бъдат наши водачи. Какъв е проблема? Да го опишем в Сливенската митрополия ли е проблема, в Светия Синод ли? Как го виждате проблем? И има ли проблем, който в този момент се случва? Да, разделихме се, сбогувахме се с българския патриарх, но това очевидно не е, може би, най-големия проблем. Как го описвате? Патриарха беше болен и си отиде. Всеки човек си отива от тази земя. Но проблема е, че ще дойде друг и няма да бъде великана, който беше неофита, ще бъде джудже. Духовно джудже, говоря. И без срам ще се нареди на това място, до други колоси. Това според мен е проблема и тези хора, които в момента са представители на Свети Синод, са се обединили, за да направят всичко това, което те искат, дори и против волята на обикновените хора, на мирените, на свещениците, на това, което е тялото Христово в църквата. Не са те. Те са водачите, но не са те тялото Христово. Благодаря ви.
подкрепа от жителите на Сливен има. Постоянно идват хора, които се подписват в подкрепа на отец Иван. И гладната стачка, която към този момент няма край. Нещо, което не се е случвало поне в новата история на българското православие, но е факт и има наистина брожение. Днес се очаква и решение на Светия Синод, което би трябвало да подпомогне или поне да каже как ще се случат нещата с избора на сливенски митрополит, което ще проследим. Благодарим ти, Жоро. Тъкмо натам отиваме към Светия Синод, защото днес Светия Синод се събира за избора на наместник-председател на Синода. Негово ще е задължението, заедно с Светия Синод, да подготвят избора на нов български патриарх, което трябва да стане най-късно до 4 месеца след кончината на патриарх Неофит. Благойци Целков ще проследи днешното заседание. Вече е на позиция. Благо, здравей! Разкажи ни какво знаем до момента, ако изобщо знаем нещо.